Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стоян Беге, както знаете. И това е поредният клип в Minecraft The Pact. Последните няколко дни нямаше Minecraft Daily клипчета в пакта. Поради някои причини, разбираеми от сорта на че имаше премиера на книгата, която мина, разбира се, и то доста успешно, за което много ви благодаря. Дойдохте доста хора и беше мега забавно. Другото нещо е, че пътувах и няколко дни си бях вкъщи, точно при тази причина, тази премиера. И другото нещо е, че за което сега аз смятам да поговорим преди да влезем точно в нещата, които трябва да правим в този клип. Другото нещо е, че Minecraft Daily клипчета в принцип изисква доста време. Едно клипче на Minecraft в принцип си изисква доста време, трябва да съберат материали, трябва да се измисли точно какво ще се прави, защото Minecraft е такава игра. Събирането на материали, мисля, ето това нещо тук, ми коства в рамките на час и половина, което не винаги го имам. Не всеки ден имам около час и половина, просто е така се разцъквам Майнкрафт, което е малко жалко, но се надявам много скоро, до лятото някъде, този проблем да бъде оправен. Нарича се Ляскаво и надявам се да свърши по-бързо. Както и да е, нещо, което ще правим тук нататък, са обикновени Minecraft клипчета в пакта. От сорта на клипче 2 седмично, защото естествено ще бъде по-дълги, по 20-30 минути. Защото първо ще ви показвам доста по-голяма производителност, доста повече неща ще съм направил. И другото нещо е, че ще ми отнема по-малко време, в смисъл днес мога да събера нещата, примерно да поиграя един час и половина утре, за да снима клипчето. Клипчето, езика ми тотално са умът. И на следващият ден да пусна клипа, след като бъде обработен, нали? Защото това се изисква, тези неща се изискват доста време като цяло. Та смятам вече така да правя. В седмицата 1-2 клипа най-много на Minecraft, както си беше и по принцип преди. Та, нека сега да започваме с същинската част, която ще има да вършим днеска. То е именно, ето тук трябва да построим една къща, както виждате, тук съм отрязал тази планина така малко на чомпирик. Та, мисля, че се получи малко гадно, но сравнително добре, не толкова шитаво, колкото си представят, че ще бъде. И съм доволен от този факт, че това нещо така отрязано и изглежда много зле. Нещо, което смятам да направя сега тук, е да вдигна една къща, която да бъде на 2 етажа. И първият етаж да бъде малко по-малък от този, който ще бъде вторият. А вторият етаж да излиза 2-3 блока навънка. О, измръх се да говоря. 2-3 блока навънка да излиза, като по-скоро ще излиза 2 блока. Гледам спрямо това нещо тук. Като цяло така. И не знам точно как ще изглежда, искам да. Ще видим. Защото смятам тази къща да е сравнително висока на 2 етажа. И ще видя точно как ще я направя. Най-вероятно в този клип ще направим само външната обивка на къща, външните стени. Отвътре ще видя кога ще успея да направя отвътре самата къщичка. Мисля, че взех всичко, тук си преместих всякакви такива работи. И като цяло, това ще го кажа за пореден път, това пристанище наистина много почва да макефи как се получава. Като цяло тези листа, които наслагах, наспамих тук зверски много. Придава доста такъв приятен, според мен, вид. Цяло аз по принцип не стоя добре в Майнкрафт. И това, че понякога някои къщички ми се получават,
то това е просто някаква супер такъв късмет, някакъв никакъв. И, а между другото, аз тази къщичка май не ви я показах. Промених я изцяло, начинът по който смятах да изглежда, я промених изцяло, промених стените, тук сложих разни нещица, карах стълби тук, за да изглежда както винаги, както на тези там. Покрива не съм го пипал, тук малко промених терена, така че да бъде, но от тази страна къщата е булшит, защото покрива малко чомперики. Абе като цяло къщичката макефи от тази страна изглежда доста добре, така че аз съм доволен. Естествено отново сложих листа, защото зеленият цвят е доста красив. Майнкрафт. Та, нека да започваме, става нощ, аз трябва да ходя да спя. Та, нека да започваме с строежа на къщата. Вие естествено ще го видите на бързан кадър и след това ще коментираме къщата и ще приключим клипа. Но преди да приключим клипа, нека да построим къщата и това ще отнеме някъде около час и половина. О да, приятно гледане!
И така, ами като цяло това успях да направя тук в рамките на 1 час. Имаше доста неща, които не ми харесаха как се получават и бях принуден да ги промена малко. Мислих тези така наречени подпорни градини, защото това трябва да представлява нещо такова, на мязата на друго, в смисъл да са по друг начин направени, но това е единственият начин, който изглежда по-нормално, защото другото изглежда много дебело. Иска да сложа вълна, за да придобие малко по-старинен вид. И също така сложих тези трапове, за да придадат малко по-така детайлност. Нещо, което също искам да направя, но нямам време като цяло в момента. Работата е там, че като цяло не може, не мога да го направя в рамките на 20 минути, е самият покрив, защото той май ще бъде малко по-странен. Ще трябва да изсипа доста голяма купчина дърт върху покрива и да го измисля по такъв начин, че да се слива с самата планина. Така че ще видя, покрива ще бъде малко по-специфичен. Надявам се да се получи. Тук имаме едно зомби, което сега ще трябва да му тегля. Оу! Оу! Аз съм без брони, нали? Ето, що ми би толкова много демич. Това представлява къщичката. Естествено, отвътре не съм и направил абсолютно нищо. Освен, че всъщност точно това имах предвид, че тази къща ще бъде малко по-височка. Всъщност не знам колко е по-високо от останалите, но се води по-висока. Тук тези стени вътрешните малко странно се получиха. Това май ще трябва да го махна. Ще видя точно как ще направя. Това ще го правя заедно с покрива, защото е доста умотано. Но имаме прозорци. От доста време не съм ползвал прозорци в Майнкрафт. Постоянно слагам фенсове, както е тук долу. И най-вероятно тук долу ще бъде нещо като бачварница. Нямам никаква представа. Ще видим. Надявам се това да ви харесва на вас, как се получи, защото лично на мен ми допада. Много се кефя на факта, че нещата се получават сравнително от първия път, без да ги мъдря много. Просто решавам, че тук искам да има нещо подобно и нещо такова. Хрумва ми някаква идея и сядам и я построявам в рамките на час. Това ми спести изключително много време и добре, че е късмета, може би до някаква степен, за да мога да построя това нещо. Не знам колко е красиво, на мен ми допада. Слива се с останалата част от селцето. Естествено, трябва да добавим и листа, което ще се случи след като сложа покрива, защото най-вероятно и по него ще се спуска така надолу и ще придадат по-голяма детайлност на самата каштурка. Идеята ми е това, вторият етаж да стърчи леко отвънка. Мисля, че се получи доста добре. Тук даже съм вкарал малко детайли, насам още може да вкарам също и тука. Изключително много макефи как се получи къщата. Надявам се на вас да ви харесва. А ако е така, коментирайте клипчето, оставете вашият коментар отдолу, вашето мнение под клипа. Също така дайте палче нагоре, защото по този начин ме подкрепите изключително много. И ако искате, споделете на вашите приятели, за да могат и те да дойдат и да си изкажат мнението по този въпрос. Аз бях Стивен БГ и до скоро. Чао, чао!